И какво правите, хора? Аз съм Рафикет 2000 и тук до мен е братов Чет Мишо и днес ще правим пауза чалендж! Уху! Аз на пет клас много се радвам, че ще го направя пранкове, защото моите пранкове ще са ужасно гадни! Добре, хора, нека да започваме! Хора, сега ще го пауза. Мишо, пауза! Добре. Към, ето къде ще остава камерата да снима. Искам да умреш. Първо ще ти го сложи това си. Първо ще да го бъде. След това едно сикченце ще вземем. Дай, вижте бе вече. Ето към малко да го върнем. Опа, хора, паднахте май. Към много си. А, не и на уста. Добре, хора, вижте това само колко е дълго. Дай се ръцете. Дай ги. Не. Към ще направим един малки, малко по-бели белезници от обикновените. Ще ми ги направим към. Нека да ми ги направим. Нека да му направим и на краката. Там. Искам ти да умре. Защо не ми кажеш за тази ръка? Какво искаш да знаем, че не съм? Добре. Аз знам, вижте как медитирам. Добре. Не. Вижте ми унижението. А, изчакай очилата. Слушай ми, просто трябва да свърши. Добре, да изслушам. Какво трябва да свърши? Не, се чай с учена ми! Да, с учена после. Мъртва точка. По идея на мъртвия. Задушавам се. Много въздух. Слона в стаята. Внимавай, нямаш да правя нищо така. Значи ще се видиш. Ох, не. Хрумна ми. Много ляка идея, стикс. Не! Не, Валентине! Готов си! Стоп, пауза! Мале! Хора, мисля, че трябва да бягам. Играем. На... Вижте го, вижте го! Какво са да обързали? Мале! Айде се прибили на дух. О-о! Мамо! Назад! Не така, не си, Джо! Дзвер!